Чакай, тя остана в нея, ще се вози. Здрава. Васи! Хайде, ела на сам да ходим. Браво ти!
Само момчетата играят в меч, не момичетата. Да, просто страшно малко като разстояние. Каквото може да възпитате? Айде пак да пробваме като на пиано. Искате ли? Да. Айде! Айде де, Васи. Айде де. Айде, де. Айде. Айде, Нико. Айде. Айде, чешка. Айде, чешка. Айде като Васи. Чакай цялата водица да снимам. Пини малко, че сипа водата, стане по-ред. Да му сипа. А сега да направиш само леко. Направи ли место за вода? Валя, звъниш или... Не съм аз, не. И аз не съм. Майката Тя ще... била толкова строга, че направила магия за бука. Ама твоите деца са станали, ти не виждаш ли? Моите деца са станали. Станали са ти децата. Станали са. Бързо тук лягай, лягай. Няма да ставаш. Добре, лягайте и ще ви чета приказка. Отначало започвам приказката, защото ме изнервяте. Бързо по креватите. Ама че. Айде да лягаш. Айде. Ти ли ще бъдеш, мама? Няма да ще бъдеш до тето. Сега ще облека една рока. Излизаме в парка, деца. Дайте ме да калчаме в парка. Ям ще каква момиченце си имам днес. Обърна само да те гледат. Как се казва твоето момиченце? Как се казваш? Кажи на тази леличка. Как се казваш? Кажи. Как се казваш, момиченце? Аз се казвам Васи. Василия? Коя? Василия коя? Мититарова. Мититлова? Да. А тук май има едно момченце. То как се казва? Как се казваш, бе? Боби. Няма да... Кажи истинското си име на леличката. Няма да им викаш бе. Айде, деца, отиваме в парка. Айде, отивайте в парка. Отиваме в парка. Обърнете се да кажете довиждане. Довиждане. Довиждане, приятна разходка, чао. Айде, Приятна разходка, чао. Айде, бащите се. Нико, Как трудим с Лигена. Отиваме да ви... Чистиш ли, маме, чисти? Айде, чисти. Почисти тръби. Айде. Чао. Още нещо не остава. Айде и ти в парка на разходка там, стига толкова. Ти си почистил тук. Айде там, друга. айде, баба, айде, леко. Ела, тук, ела. Айде сам. Ето ви си. Падам в водата. Айде, там. Бързо. Ау! А някой мина, някой Нещо, пада майко, изкази. нещо да си отвори устата. Бързо. Остави сега, групата Си е... ръчката му се Отличена. си взе ръчка. Криси само гледа нали е гона и почва да се кара. Ето ми кача, ето ми всичко.
В голямите и си играли. Искам много кротко да си играете на пяци.